Послание 8. Кога ще се събудите? Когато последния път говорих с вас, ви попитах толкова ясно, колкото ми беше възможно чрез ума на своя писар. Кога ще се събудите? Кога ще израснете и ще вземете решение, че ще намерите кураж да захвърлите старите възлюбени митове за кървящия на кръста Христос, който плаща греховете ви? Кога ще приемете моята истина, че аз, Исус, бях смятан за заплаха за обществения мир и заплаха за еврейските водачи, защото учех хората за Бога на любовта, за един Бог, който не се нуждае от жертвоприношение. Учех ги, че прошката е от съществено значение за тяхното здраве и щастие, а евреите проповядваха око за око и настояваха, че техният Бог ги праща на свещени войни срещу езичниците. Аз, истинският Христос, ги учех, че не трябва да се тревожат за чистотата на чашите си, а по-скоро да внимават какво излиза от умовете и устите им. Хората, които са достатъчно проницателни и разумни, ще признаят, че се върнах да доразвия тази проста тема и да обясня защо проповядвах принципите на живота, от които сега всички спешно се нуждаят, за да спасят себе си и планетата си от масови бедствия. Четете писмо 1, докато не разберете това напълно. Четете писма 5 и 6, докато не осъзнаете, че вие мислите и чувствате със същата енергия, от която е създаден и вашият свят. Вашите мисли са електромагнитни отпечатъци, които в крайна сметка дават материална форма на събития и неща, за които сте копнели или от които силно сте се страхували, или се превръщат в това, което сте направили за другите, добро или лошо. Не отхвърляйте тези писма под претекст, че нямат връзка с вашия живот. Те обясняват много точно защо любовта е самата субстанция, от която е изградено вашето тяло. Когато таите гняв, възмущение и неприязън в сърцата си, създавате активни негативни сили, които постепенно влошават здравето ви и разрушават телата и живота ви. Тъй като моите писма разкриват истинското естество на онова, което е дало съзнателно съществуване на всичко видимо, и какви са вашите реални отношения с него, с тяхна помощ можете да промените себе си. Можете да станете такъв човек, с когото ще се радвате да живеете. Никога повече няма да се налага да ви се напомня да обичате и уважавате себе си. Когато всеки ден четете, препрочитате и живеете моите писма, ще уважавате и цените себе си спонтанно, естествено и с радост. Ще се наслаждавате на това, кои сте в действителност. Ще се наслаждавате на своя неизчерпаем съзидателен потенциал. Това не е New Age учение. Моето Христово учение е и ще остане същото през вечността. Отца, Божественото съзнание, върши съзидателната работа вътре в мен и ще го направи и във вас, когато преодолеете егото си. И когато вие също се превърнете в всемирна любов.